Não pode você.
Ja ne mogu, ja ne mogu.
Чето, дайки си ята, дайки си. Отворите с кисията! Айде, кука! Няма! Няма! Не стига парите, кука! Айде, че са ми меса. Давай, да не я убива сам. Мами, останаха ли ти пари? За да ме убива, дай стотинки. Аз ще убивам. Аз ги давам стотинки. Ойде ти тук, няма булки, тръгвайте си, бе. Бе, не си пари, кой те не отвори. Дай на булки, айде! Вземи всичко, бе, сега бе. Много блееш, нали тъй са краде? Ма давайте булката, бара. Това няма пари, бе. Вършиха, бе. Няма. Дайте си ето. Ай, пари, бързи. Айде, нямате. Тръгвайте обратно, айде. Не, не, сега, не, стръжте си булката. Стръжте си булката. Айде, още ви. Айде. Още ви, още ви. Пускай те, че са прибър мъже и мудри вали, не мъже. Булка, виж! Да, това на пробва и сега да видим. Много и става ли, какво са е булката? Може ли? Браво! Да ми смачкаш. Ма трябва го отворим, няма да стане. Как бе не се хлаби? Добре, добре, така бе! Убива ли? Добре. Неко добре ми е. Я да видим другия. Екстра, екстра, другия, екстра. А, а, той останало я тук бързо. А, а, а. Той го прави тук. Още има ли? Е, има. Нема повече. Да, да, да. Как да ми имаш през портал от това работах? Не, най-малко пари на работа. Давай, давай. Тя, що е малка, не избутък. Аз през портала толкова работах и шеци. Де, де, де са? На сигурно место. Колко фишеци тук е? Един отдолу, един отгоре. Айде. Е, аз как? Не е ли аз? Айде, децата, вие събирайте тук в кисийката да ги сложиме. Луката, къде е луката? Луката трябва да... Митю, Митю! Митю ще ме изведе, да. Митю, изведеш, да? Митю ще ме изведе. Митко, Митю, да, да. Кръвен, кръвен. Ама стигнаха ли парите? Стигат, стигат, меко е. Ай, Слага я опазват. Дори отицата да има там. Опазвата, опазват. Мите, Слави да излиза долу да чака, ти ще ме Слави, аре долу чака. Ааа, кача. Ако ще да, майка ти долу с брата ми, дака ще ме подаде слитъчката. Да се виждат пистоли, да се виждат. Да идут. Добре, обувка ми казвам. Ей, тук трябва да играе много фотошоп. Да не има такива... А, да не... Крък ще изиграе. А, кръв бе? Не, бе, са там край си. Кокошме плане си. Ще ти пускаме кръвчицата. Айде да обувам за ролите. Айде, аз излизам на шампа, вие... Ма вземи си булката, защо се ми занеса? И долу, брат, и Саша, да ви изкърпичкаш мърт. Айде, момче.
Ajde tišina i внимание. Книжка някаква. Ще вземе една книжка. Къде от въпроса сте вързнажно във Бога на Духовна и да се положи едно през това Бога на Бога. Благословен Бог на сене ни присъл век и веко. Амин. Цири Боже си грехи, цири безмерно цири Боже си грехи, Свети Бесмирно, Свети Божество и Грефи, Свети Бесмирно, Словото и Сино, и Словно Христо, век и веков амин, Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, все велико простави за горе наш, Свети Христос, Левиш наш, името го ради Господа, Господи, Господи, помилуй, Словото и Сино, и Святому Христо, век и веков амин, Отче наш, и Сирина на всех, да свети Себе добрия цар, свет за вързборец, вие, яко на мисли земли, гледаш от дъжда днес, и остави на Бога наш, яко же, и ми остави на Божиком нашим, и не види нас в изкушение, не избави нас от лукавого. И ако да е царство, и сила и слава, Отца и Сина и Света, Духа ни присвои во век и веко. Амин. Прави съвършение и мир на любов, и помощ на Господа се помним, Господи помилуй, за да се запазят единомислие и твърда вяра, на Господа се помолим, Господи помилуй, за да получим благословение, за да поручим живот и съжителство на Господа се помолим. Господи помилуй, за да даде Господ Бог наш честен брак и несмерно лило, на Господа се помолим. Господи помилуй, за да бъде избавен от всяка скръп, гняв, беда и нужда на Господа се помолим. Господи помилуй, заступи, спаси, помилуй нас Боже Твоил, благодатию, Господи помилуй. Милости човек люби Бог, и слава Тебе, слава отправяме, Отца и Сина и Святаго се всяко и във вечни векове. Амин. Мир на всички, преклонете главите си пред Господа. Господ помоли се, Господи помилуй. Господи наш, който измежду народите си предупречил чистата девица църквата. Благослови това обручение и съеди и запази тия свои раби в мир и единомислие. Обручава се Божия раб Славен за Божията рибиня Мирияна, името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Обручава се Божия раб Славен за Божията рибиня Мирияна, името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Обручава се Божия раб Славен за Божията рибиня Мирияна, името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Амин. Обручава се Божия дръгне Мирияна за Божия раб Славе в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Обручава се Божия дръгне Мирияна за Божия раб Славе в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Обручава се Божия дръгне Мирияна за Божия раб Славе в името на Отца и Сина и Святаго Духа.
Амин. Амин. Яко ме се да даде на помата свеща. И лапа ми е тук отпред. Дай се свеща да преди. Взимаш хълките вадите, въвъде къде кръстваш, поставяш. Вадиш ги, кръстосаш, поставяш. Бабнич го прави, три пъти го прави. Същи време делат общото чтение. Да, бабнич го прави. Може да не кръстваш на третия път. Хубаво. На Господ се помолим, Господи помилуй. Господи, вън, който си придружава Месопотамец, когато се патриарха Авраама, пратен да вземе невеста на господаря си Исака, и че свързал се посочил да сгоди Ревека. Ти сам благослови обручението на Ребит Сеслави и Миряна. Направи ли го те път? Да, да ни го на... Али сега? Ние двама, той. Той. А така, не, да си ги така хубаво. Бутай, бутай. Бутай, бутай. И утвърдил, говоря до тя дума. Укреби ги със своето. Укрепи ги със своето единство, което е от тебе, защото ти си изначало създал мъжки и женски пол. И от тебе се обручава за мъжа жената, за помощ и приемство на човешкия род. И тъй ти сам Господи, Боже наш, който си изпратил истината на своето наследие и обещаем се на своите ръби, нашите отци, твой отрод, род, избранници, погледи към ръбът се слави ръбенци Миряна и утвърди обручението им във вяра, единомислие, истина и любов, защото ти, Господи, си установил да се дава обручение и всякъде да се утвърждава. С пръстен се даде властта на Йосиф в Египет, с пръстен се прослави Данаил в Вавилонската страна, с пръстен се изяви истината на Тамара, с пръстен нашия небет, Син Отец, се смири да драства ти син, като каза, дайте пръстен на ръката му, подокарайте за колите угоено теле, нека и дай се веселим. Самата твоя десница, Господи, опълчен Моисей в Червено море, защото се стиска твое слово, небесата се закрепиха и земята се основа, и десница на ръбите си ще се благослови за смощната ти дума и пространните мисъца. И сега ти сам, Владико, благослови това поставени пръсти с небесна благословие. И нека ангел Господен да върви пред тях през всички дни на живота им. Защото ти си, който благославиш, освещаваш всичко. И затова на тебе слава отправим с Отца и Сина и Святаго сега всяка и във вечни векове. Амин. Помилуй ни, Боже, повик си милост, молим за чуй, помилуй. Господи, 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 може се молим за благочестие и прослава. Наша народ и земца, наша воля и своя Господи, помилуй. О, се молим за високо преслужение, наш митрополитен Никия. Господи, помилуй, се молим за Боритиреви, Слави и Миряна, които са обжадени с друг. Господи, помилуй, се молим за всички брати, за всички християни. Господи, помилуй, защото се мил се чурови Бог и на Тея възнаме славата на Отца и Сина и Святаго се всяка и във вече векове. Амин. Слава Тебе, Христе Божо, повани наша, слава Тебе, слава Отцу и Сину и Святаго. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Знати в Твоя дом ще бъде като плодови до лоза, свети като масини клони около Твоята трапеза. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Господи се от Сион, и ти ще видиш доброто на Иерусалим през всички на живота си. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, и ще видиш синове от синовете си. Мир на Израиля. Благослови, той е враг. И дай на тия своя ръби, слави Миряна, люби. Слава на Тебе, слава отправя с Бел. Началният Твой Отец, спрето я баги на Твоя жилост, всяко и във вечни векове. Амин. Господу, помолим се, Господи, помилуй. Това е било Божо на Твоето величие. Да не бъде човек сам на земята и сега Владико сам, дочери ръката се, от Твоя към се уже. Амин. Венчава се, Божия раб славен, за Божия дървени Миряна, името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Венчава се, Божия раб славен, за Божия дървени Миряна,
Примет он Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Аминь. Не помягко, ничего не надо. Примет он Отца и Сына и Святаго Духа. Венчава се Божия дребене Мириана, заборена в славе, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Венчава се Божия дребене Мириана, заборена в славе, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Венчава се Божия дребене Мириана, заборена в славе, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Няма да шиш. Няма. Сега, кръсната. Кръстосваш се ръце. Взимаш коронските, вдигаш ги, въздуха бавно ги кръстосваш, поставаш. Три пъти го правиш това нещо, третия път ги поставиш, те са много много това. Сега, при стои време, дядо Попко ще отпей нещо. Господи Боже на славою и честью венчай, Господи Боже наш, славою и честью венчай, Господи Боже наш, славою и честью венчай. Готова си? Браво ти. Мир на всички, преклонете главите си пред Господа. Синете си, само едва не бъде. И хубаво да се стане, защото това е Словото Божие и трябва уважение да имаме към Него. Пазвайки ви, и както казах, човек да не разлъчва това, което Бог е почитал. Няма значение. Сега ще пиете от една чаша, от една паричка ще гребете. Помни с две лъжички. Ако не има лъжички, ще се ждувате. Тя ще върви с мене. Ще отхеем, както ще казвам, от рапача. Задължително. Слага ви да изпочва мене. Комуната след тя. Тръгвайте с нея. Исае ви кой дева и мило чреве и роди сина Имануила, Бога же и човека Восток, имя Ему е Боже
Причащающе, де був блажен, Ісаї лікуй, дева і небо чреве, і роди сина Іммануїла, Боже і чоловіка Бослов, ім'я Його і Божича. Господи, помилуй. Боже, Боже наш, кочу Кана Галилейска и се благословил там, брака. Благослови Тие, Твоя любим, които по Твоя промисъл се съчетаха за брачно общуване. Благослови ги, кога влазят и кога излазят. Направи добира с блага живота им. Възприми венците им от царството си, запазвай ги неосквернени, непорочни и недостъпни за злобни замисли во веки веков. Амин. Въздалючи се, младоженито като Авраама, бъди благословен като Исака, и умници като Якова, хорики в мир, и изпълнявайки правда Божиите заповеди. Амин. И ти, невесто, възлюби се като Сара, разлюби се като Ревека, умножи се като Рахил, радвайки се на своя мъж и пазяйки наредбите на закона, що Бог те е благоволил. Амин. Мир на всички, преклонете главите си пред Господа, Отец и Свети Дух. Все света и душата и сотворяща Троица. Едно Божество и Царство да ви благослови и да ви даде дълъг живот, добри чеда, напредък в живота и вярата, да ви изпълни с всичко, всички блага на земята и да ви удостои да получите и обещаните блага по молитвите на Святата Богородица и на всички свети. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе, слава Отцу и Сину и Святому Христу, веки веков, амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи умилуй. Христос, истинският Бог наш, който за своето идване в Кана Галилейска, показва, че бракът е често делан поради молитвите на Светата, Пречиста и Непорочна Света Майка, на светите славни хвални апостоли, на светите боговечаници, царе и равнопостни Костадина Елена, на светия великомъченик Прокопие и на всички свети да ви помилува и спаси, що е благ и човеколюбив. Слава Тебе, Христе Боже, Боже, слава Тебе. Христос е не Бог, да ви препроща светия си, брат, и проволник Господа, и все свети, Господи, благ и човек. Амин. Молитвен, свети Отец, Господи Исус Христе Боже, помилуй нас. Амин, амин, амин. Благодарение си, заповядайте при мене. Слава пред иконата на Исус Христос, прекръстваш се, целуваш и се обръщаш обратно. Вярно пред иконата на Исус Христос, целуваш и прекръстваш се, обръщаш обратно. Иван Гасушин от Тамянчева, тук имаш. Застанете си гетката на мина. Кумовите. Кума пред Исус Христос. Слага също тук горе. За здраве и спасение. И от сега нататък, минавайки покри, който и храм да минеш. Не забравяй, по нас също са здраве да пазите си. Хубави хора. Кумата по същия начин. На свечника. Идете, целувайте.
помните на Исуса Христа, Святого Мария, за Святого Сатя. Со свечника на ланка говоришь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Удивчай там люди, не за Христа, но молитесь за здоровье. Този прекрасен ден. Е, един ден. Ще изгора до край. Ами то всичко казва на Египет. На Святата Православна Църква, да ви кажа, издава много голове венчални свидетелства. Не знам защо ги раздават по две. Да е имало за младоженника и за младоженка. Ако питат мене обаче, само едно трябва да бъде. Е, не има две ръце. Аз трябва да дам по едно. Айде, кършим хатърна. Като изгубим едното, да имаме друго. За да не се губят, винаги да бъдат заедно. Винаги да бъдат заедно, неразделно. И един ден на внуците да ги показвате, да давате пример, както се казва, съжителство. Заповядайте. Честито на коловите близки присъстващи, светото тайно таинство венчание. И от сега да ще чакаме чедал по трапезата. Живе ли някога цар и царица? Едно царство. Обаче всичко има. И те, с които живели с тях. Придворните. И те се радвали на добър живот. Обаче, деца си няма. Пък когато минава покрай вечер да се разхожда царя, минава покрай коняра там, дето живял. И там радост там възможно, но такова глъчка и чу се. Подай златната топче са на мен. Подай златната топче са на мен. И смя голям. Той за човек казва, какво ще става тук? Какво е тази златна топче? Сега в парите му дам, той е златна топче. Да го питам, какво е тази златна топче? Абе, най-малкото новороденото бе, подаваме си го. Голямо, че е така. За да е радост на къщата, трябва да са децата му. Вижда до попка, тези деца всички ми. Не, внуци са, внуци са. Живи и здрави. Ама три деца имам. И очакваме от третото вече поколение. Някои потретват вече. Така че на всички го желая това нещо, защото няма по-голяма радост да седнете на масата и цялата да бъде отрупана с деца. Живи и здраве! Благодарим, живи и здраве! Закрити всяка една от скърбините, така е спокоен живот, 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 Молитва ми Свети Отец, значи Господи, Иисус е Христия Божия нас помилуй нас. Амин. Амин. Живи и здрави. Да се вземете и да си ви ползвате. Чакай се. Много е по-добро. 75 пише. Thank you.
Thank you.
какво? На борчето, на борчето. На борчето ли? Да не ма буде после. А? Е, тя и розата повече буде. Как ще се гори да попориш на плода и дърво? Айде! Та, що не мога да се съм, така ли ще ходя сама? Коня ще изгледа и дърво, че ще забравя. Бе, чаре сега като мен, аз ще си трябва да... Майка ти трябва да си да. Айде! Айде на плодородие да я! Айде, голубина! Айде, Бойка! Бойка! Браво, браво! Чакай, чакай, че го се знал. Да се нека хора се пи. Абе, ще чуе, бе. Прегръхнал съм. Дай да чуй, айде, куме. Нема, какво да кажем сега за младото семейство? Ето, аз съм до тебе. Молихаме да станем кумас на тази сватба. Брат ми пари дава. Пари дава. И нищо не успя да направя. Накрая една къща в Дубай казаха и се съгласих. Дай Боже да стане. Дай Боже, да. Искам да благодаря за това, че ме поканиха за кум и на брат ми за братската любов през всичките тези години. И на Мирана за това, че се съгласи да стана кум на тази сватба. Welcome. Да знаеш, брат ми, ключа към истинската любов е винаги да казваш права си, скъпа.
Браво, се е те, добре се справя. Не съм аз, не съм, нищо общо нямам. Да, ти писала, но ще скажа. Не. Сега мога да ви пожелая щастлив семейен живот. Браво! Айде, много благодарение, много любов. Браво, браво! Що плачеш? Живи и здрави да сте, много ви обичам, много щастливи, много дълги години заедно и много деца да имате, поне три. По такива, такива да събираме се на такива празненства. Кога сме най-зето такава сте? На здраве.
Ромите! Hey!
не ми се жени. Не, дрека, мамо, не, ще ми е пареча, не ми се жени. Hey!
Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! H